Кметът на Стара Загора Живко Тодоров връчи символите на званието почетен гражданин на световно признатия футболист Христо Стоичков. Общинският съвет взе решение да направи това през миналата година на заседание. Носителят на Златната топка през 1994 година популяризира Стара Загора, като организира уникално футболно шоу между отбора на Христо Стоичков и приятели и Дрим Тима на Барселона. Смятам, че е заслужил своето признание да го удостоим с огърлицата, с почетния знак, въобще да получи достойното си място и в сърцето на Стара Загора. Ицо, ти си един голям приятел на Стара Загора, винаги си добре дошъл и с това, което ще връчим, показваме своето уважение към теб и всичко, което си направил за България и за Стара Загора. Благодарим. Това го приемам като едно задължение от тук нататък, където и да съм по света, да казваме, че Христо Стоичков е един гражданин също от Стара Загора. Паричната премия от 3000 лева, която се дава на всеки почетен гражданин на Стара Загора, Христо Стоичков дарява за лечението на бебе Майя, което страда от злокачествено заболяване. Именитият футболист обяви, че следващата инициатива, която ще организира в Стара Загора, ще бъде насочена към децата. Той разкри идеята да организира демонстративен матч в града, като сформира отбор от Централна и Южна България срещу тим от останалата част на страната.